Сега излизаме навън. Надяваме се, че наистина трафика не е все още интензивен, но Юлия Стефанова ще ни разкаже повече и освен за обстановката в центъра на София, за модернизацията на градския транспорт, ако сте решили все пак да оставите автомобила си и да се доверите на обществения такъв транспорт. Добро утро, Юлия! Добро утро, Асия. В началото да кажа, че действително, както и ти спомена, трафикът не е толкова интенсивен, може би малко по-късно, постепенно движението ще стане по-натоварено. А иначе аз да уточня мястото, където се намирам. Застанала съм на площад Ручей, на спирка на градския транспорт в София, за да ви покажа ето това информационно табло, което виждате зад мен. Подставянето на такива съоръжения е част от проект на Столичната община за интегриран градски транспорт. Предполагам и ти, Асия, и много от нашите зрители вече са виждали подобни информационни табла, но повече за самия проект ще научим от координатора му Цветан Цолов, който е до мен. Заповядайте към малко по-насам, само да уточните в началото с какво улесняват тези информационни табла ползването на градския транспорт и софиянци. В целия столичен градски транспорт има около 2500 спирки. Вече може да кажем, че 600 от тях са оборудвани с подобни електронни информационни табла, които показват пристигането на следващото превозно средство в реално време. Това е благодарение на успешната реализация на компонента за доставка на 600 броя електронни информационни табла. Той се изпълнява по проект на интегриран столичен градски транспорт, който се финансира от Оперативна програма Регионално развитие, съфинансирана от Европейския фонд за регионално развитие. А всички табла изглеждат по този начин или така се различава? Да виждаме, тук има поставен соларен панел. Част от таблата се захранват с соларни панели, там където има такава възможност, разбира се, и на част от местата, където няма възможност за захранване от нормален електрически източник. От друга страна, таблата могат да показват информацията на един, на два или на три реда, зависимост от броя на линиите на градския транспорт, които преминават през тях. Казахте, има 600 такива, на случайен принцип ли обаче избирате местата, където да бъдат поставени? Разположението на таблата е избрано при подготовката на проекта за интегриран столичен градски транспорт на принципа на това да бъдат поставени на места с най-висока обществена значимост и на места с най-висока натовареност на маршрутите, които преминават. И не на последно място на такива места, където има достъп до захранване. Казахте, има 600 такива, да очакваме ли и още? По настоящия договор за доставка всичките 600 табла бяха успешно доставени, монтирани и приети. Предстои, предполагам, в следващата година, поради изключително позитивния отзвук, който имаме от страна на пътниците в градския транспорт, да увеличим броя на таблата, които ще показват времето в реално време. В тази връзка се подготвя и тръжна процедура за доставка на нови 420 броя подобни табла. Кога? За до година ли говорим или още тази година може да стане това? На тази година ще се проведе обществената поръчка, но самото изпълнение, доставката и монтажа ще бъдат в следващата година. Като говорим за модернизация и интеграция на градския транспорт, кажете какво още като новост да очакваме? Един от компонентите на проекта за интегриран столичен градски транспорт е интелигентната система за управление на трафика, която следва да даде приоритет на превозните средства на градския транспорт на 20 от най-натоварните кръстовища в София. Би следвало да се получи нещо като зелена вълна и пътуващите в градския транспорт да реализират по-малко закъснения. В настоящия момент този компонент е в етап на провеждане на обществена поръчка и отново в рамките на следващата година следва да бъде реализиран. Добре, ще чакаме, разбира се. Благодаря ви за този разговор. На финала само един любопитен факт да спомена, а именно, че докато тук в София има вече 600 такива информационни табла, които ви показахме, в Атина все още обмислят проекта за монтирането на такива. Ася? Благодарим ти, Юлия. Аз пък пожелавам нашите зрители да реализират по-малко закъснения, както се изразихте и вие във вашето включване.